И отново ви елиминирам момента на замисляне. Ето ви няколко модела за вашите мълчугани. Днеска ходих до спорт депо. Жена им ме изпрати. Обаче от всички показани най-много ми хареса ето този, не този. Ето този модел. Нова колекция. Отдолу подметката е супер ергономична. Избягваме момента, защото в детската градина постоянно мрънката, ако са само с връзки, че трудно ги връзват. А този един път, като нагласиш връзките, после отгоре си е окей. Много хубава подметка има. Има страшен грип. Само, че не избрахме този синия модел, защото е по-свеж. Нова колекция. Има още номера. Ако някой се чуди какви маратонки да вземе на 6-7 годишното си дете, изстрелвайте се Спорт Депо. Тези са от Baumax. Спорт Депо. Hallmax или Baumax сега в момента.